Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео. Днес, както виждате, ще играем One Speed Battlefield, забравя как се казва. Сега, нека да започнем. Сега, добре, имаме пътека. Тук това. Тук малко така. Айде сега да се пробваме да минем първото. Ние имаме дъбъл джъмпове. Това е качина. Бум, бум, бум. Казваме да взема една купичка. Ама аз ще взема две. Мале. Хора, за пръв път я играя тази игра. Така че, ако искате да ми пожелаете късмет, абонирайте се за канала и ударете камбанката. Ако искате още подобни видеа. Добре, сега тук сме. Ето, и тук ще взема 5 купички. Сега ми пише да дойда тук да си взема обувки. Защо правих тук-що 6-7? Още се ребутна. И вече мога да тичам на ето тази пътека. Юпи! Тази игра ми изглежда готина. То тази игра е нашумяла сега в Roblox и няма как толкова много ютубъри играят на нея и си викам, що аз да не я тествам тази игра. Ето ни. Аз съм... Чакай малко. What? Това е доста бъгава игра. И тук що успях да падна от картата. Това е малко странно. Даже не е малко, това е много странно. Не чакайте, ако отида тук. Не мога. Просто ме връща. Затова ето. Ето тук идвам и се тренирам. Хайде сега да видим докъде ще успеем да го минем. Тук има сонди. Дай да видим. О, тази ме кефи най-много. Не ще кътне. Чакайте малко да усиля да се чува. О, толкова готин звука. Вие го чувате? Аз вече съм истинско про. О, балерина, капучина. Тук е балерина. Вижте един доста готин начин. Вижте сега. Ето сега ме гони и вижте аз какво правя. Видяхте ли? Балерината също ще ме къни. Ето така, тук ми иска 14-то ниво. Ето също си тредмилче. Да. Сега. Мале хора за малко да падна. Добре. Ето ни, тук ни трябва 15 ниво. Чакайте, ще стана 16. Просто е така. Стана 16 ниво. Ето така. Сега само е така чакаме. Не, умря! Еми хора, аз сега ще потичам на пътеката, за да се ребъртна. Или не правя, аз по пътя. О, я чакайте да видя. Имам 5 купички. Окей. Репортове. Тук колко стейджа има? 20 стейджа. Инвентори. Ето тук има ауричките. Те дават повече купички. Има и 3. Те са за робъкси. Гадост. Трейлове. Кой е най-добрият трейл? 250 трилиона. Те се базикат с мен. Те базикат с мен. Айтъм. Се кътна е това. Трябва да кътна. Брат. Сега съм доста бързичък. Мале хора, аз тук ще влязах и вече съм много бърз. Това е готина игра всъщност. Като че ли като скачам съм по-бърз. Кой лево? 14, окей. Добре, това си го минем без проблем. Мале хора, видяхте ли? За малко да умра. За малко да умра хора на първия стейдж. Това е малко тъпо.
Добре. За сега се движим доста добре. Ето това. Ето този стейдж. Тук идваме. Защо? Я чакайте. Охо, хора, сега съм... Качил съм само едно ниво. Пак е нещо. Радвам се. Все пак. Видяхте ли как просто да подминете балерина капучина? Има и Golden Special. Те буквално са изкопирали плюс едно Keyboard Escape, на което вчера правих видео. Те буквално са го изкопирали. Те са изкопирали друга игра. Само, че тук правиш батфлипи, а не тичаш. Но тук ми трябваше 18 ниво. Добре, ма ще успел. Тук 18 ниво, ма ще стана 19. Мале, аз толкова бавно качвам левел. 5, 4, 3, 2, 1. Качих нивото. Сега 19 ниво. Така, заставаме. Газ, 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 газ. Бързо, бързо, ще успеем ли? Дай газ. Добре, успях. Тук ми трябва левел 20, аз съм 19. И взех тези купички. Сега нека да видим. 15 взех. Това вече е добре. Чакайте сега на инвентори да видя. Това ми дава повече скорост. А то аурите са много по-скъпи. Аз не мога да си взема аура. Аз мога само трейл да си взема. Ето, еквипнах си Orange Trail. Готино е. То Orange Trail е готин. Сега чакаме да станем 20 ниво. И се ребъртваме. И ще сме ребърт втори. Айде, ребърт. Още един ребърт не трябва. Сега качвам доста бързо левел. Хора, за сега се движим доста добре. Чакам да стане по-голямо ниво. Така че ще се видим след малко. Добре, хора, качихме още 2 лева. Айде да тръгваме. Сега... хора, ние ако правим... Ние сме с 22. Който левел си, толкова джумпа имаш. Сега разбрах. Тая балерина си я минавам като някой. Виждате ли колко е лесно? Тая балерина... Хо-хо. Сега е така, заставаме. Чекаме. Сега тук ми трябва 16-то. Хора, за малко да мина през лазера. О май гот. Тук ми трябва 18-то, аз съм 23-то, това ще го мина без проблем. Тук сега си чакаме. Да, ще потичам на тръгна. Газ, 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 газ. Тук ми трябва 20 ниво. Аз съм 23-то. Пожелайте ми късмет. Като ударите лайк бутона и се абонирате за канала, ми пожелавате късмет. Така. Така. Тук ми трябва 22-ро. Хора, ще успея ли? Май ще успея. На косъм. Добре, успях.
И взимам 200 купи. Хо-хо. Виждате ли тук костая? Охо, смих. Това съм вече. Аз хода бавничко, защото... чакай. То нямаше ли Sword Mode? Сякаш някъде видях да Sword Mode да си бавя. Или не? Сега. Отивам на инвентори. И ще си купа една... Чакай, аз колко купички имам. Добре. Ще си купа една аудичка. Доста съм готин. Нека да си купа нещо от шопа или всичко там е много скъпо. Да. Те са много скъпи тук нещата. Той има ли светове тук? Ето World. Има 3 свята. Трябва да си 60-то ниво, за да отидеш на втория. По-добре отколкото да... Защото буквално плюс едно Keyboard Escape трябва да си 120-то. И да. Къде е балерина капучино? Как е минал точно до носа на тази балерина капучино. Хора, аз влязох и вече съм про. Така. Така, оп. Сега ето тук спираме. Да си туря един тредмил тук да си тичам. Защото аз забравих, на мен ми трябва 25-то ниво. Тази е с бяло отзад. С бял трейл. Чакай. С бял трейл е. Дай да видим. Той за 10 000. Аз нямам и 200 купи. Не, аз нямам 130 купи. Тук ми иска 200, аз си го мина. Следващото ниво обаче ме притеснява. Кога отидохме на Stage 11, бе, хора? Ще се потичам малко. Не, тук не можеш така да си... Тук не е ли сейв зон? Ето 10 ниво. Сега пожелайте ми късмет. Май няма да успея. Успях. Тук ми трябва 20. То не е много бърза вълната, но не е много бавна. 300 купички. Имам 500 купи. Какво? Какъвто там, в който... Тази игра ми изглежда много тъпа, ама е готина. Какво да си взема сега? Да си взема ли аура? Да си взема лата аура. То почти не си изглежда, че имаш. Та ми трябва 300 ниво. Хора, ще се видим след малко. Хора, не мисля толкова.
Аз докато си минавам нивата, той ще ми зарежда спи. Ама аз нивата вече ги минавам толкова бързо и лесно. Така, оп, стигна. Дай гъс. Добре. Това го минахме. Браво. Браво на нас. Виждате ли, когато се абонирате за канала, нещата стават. Я напишете долу в коментарите. Вие кога ще ходите на море? Или вече сте ходили? За кой път или кога ще ходите? Отново. Защото ние още не сме ходили. Нито веднъж. Ами, отново си намерим тук. 450. Това е доста добре. Еми хора, виждате играта какво представлява. И мисля до тук аз да приключвам това видео. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте, абонирайте се за канала с камбанка, за да получавате известия кога качвам нови видеа. И това беше всичко от мен. Чао, бай и до скоро!